сте се запознали с основите на CSS като език и няколко стилови свойства от сорта на шрифтове и фон, нали така? И това е общо взето. Би трябвало да знаете как да си регистрирате CSS файл в страницата, какво е клас, какво е ID, кое има по-голяма сила и защо, селекторите, нали, там, Ancestor, Descendant, тия неща, не знам на английски ли сте ги, дали на английски са ви ги преподавали или на български, той точно май излезе. Но така или иначе, ако има нещо неясно, питайте по всяко време, няма проблеми. Така, значи днес ще се занимаваме с бордъри, overflow, което е по какъв начин съдържанието да излиза от рамките на неговия си елемент, марджини и падинги, което са отстъп отвън и отстъп отвътре, бокс модел ще разберем какво е, ширини, височини и други по-екзотични CSS свойства. Така, преди това, докато не съм забравил, ще ви дам няколко много полезни сайта, които може и да ги знаете, може и да не ги знаете. Така, значи най-напред ако някой не вижда или не чува да казва между другото. Много път не ми се беше случило да ми забие. Значи това е първия сайт. На него, като отидете на това Select Tutorial, как се зумваше? С Ctrl 1 ли беше? Да, думи. Така, а как се с Escape? Така, това се очертае. Добре. Така, по този сайт Max Design има няколко раздела. В началото обърнете внимание на Select Tutorial, където общо взето са обяснени визуално всички неща, които нали, сте ги говорили миналия път. За селекторите, какво значи деца, какво значи наследници и там родителски елементи и така нататък. Като го минете това, вече може да изгледате тия три презентации, които са на home страницата, в които се обяснява CSS как работи като общо. Значи, по какъв начин стилове, които са приложени на родителски елементи, се наследяват от децата, кои се наследяват, кои не се наследяват и така нататък. Тия неща би трябвало да са ви споменати миналия път. Добре. И оттам нататък вече колкото искате гледайте. Друг сайт много хубав е сайта на V3C консорциума, който измисля веб стандартите. Значи, ето това. Значи, на тази страница има списък от всички HTML елементи, като нали, за всеки е обяснено за какво се използва, какви атрибути приема, примерно table. Така. Ето това за тази информация говоря. И разбира се обяснението отдолу. Значи, така на първ поглед доста стряскащо
като изглежда, малко така непривлекателно за четене е. Но общо взето, като го свикнете, това всъщност е най-пълната информация за HTML елементите, която съществува, нали, това е стандартно. Нали, кои атрибути са задължителни, кои не са задължителни, кои са вече obsolete, т.е. не трябва да се това deprecated, значи че вече не трябва да се използва, ако нали, имате претенция да пишете съвременен код. И въобще всякакви други такива обяснения. Същото нещо подобно има за CSS Properties. Аз не знам дали има смисъл това да го преписвате, но като напишете в Google CSS Properties или HTML елемент и търсите резултатите на сайта на B3 и пак, нали, ние всъщност тия неща да ги преподаваме, обаче първо не преподаваме 100% от properties, защото има някои доста екзотични. Освен това има някои такива тънки моменти, които или сме ги забравили, или просто не сме ги включили в програмата. Примерно Margin ще се занимаваме след малко с него. Общо взето, който нали, има желание да чете и се чуди откъде, това е един добър вариант, нали, освен ако не си купи някаква хартиена книга, което също не е лоди вариант. Добре. Друг сайт, значи ако тия ги минете и искате още, или пък тия неща ги знаете, искате нещо по-advanced, значи сайта е quirksmode.org. Значи тук има, навигацията не е в разбираемите неща, но общо взето като тръгнете да четете наред по менюта, има статии за всякакви такива странности на браузърите, в частност IE, нали, какви проблеми създават, как се разрешават, кой браузър какво поддържа и така нататък. Има това дори не само за HTML, за CSS, има някакви неща, които са свързани с JavaScript, което нали, е за още по-натам. Но просто това е така едно основополагащо четиво в бранша. Добре, значи връщаме се на връщаме се на днешната лекция. Първото нещо, което ще разгледаме е борда. Така, значи за бордър какви неща може да дефинираме? Ширина, като тя може да бъде описана с дума или с числова стойност, като числовите стойности се използват в 99,9% от случаите. Тези там thin, medium, thick, просто не се ползват. Нещата, които са обикновено такива неща с думи, браузърите имат склонност да ги интерпретират различно, така че, нали, като кажеш човек 2 пиксела, значи 2 пиксела, нали, пък дебел бордър може да е 4, може да е 5, нали, не е много ясно. Така, цвят. Може да бъде пак с дума или с RGB стойност, тия неща сте ги минали, нали така? Добре. Border style. Тук винаги е с дума, като solid е стандартния, нали, най-простия възможен бордър е solid, който се използва пак 99% от случаите. Другите така почват да придобиват едни 3D ефекти, които в някакви случаи са нали, интересни, може да се ползват, но рядко се случва. Примерно, няма как да ви го покажа, понеже темата на Windows е нова, но примерно текстбоксовете по дефолт имат inset border, който ги прави такива, все едно съдържанието е малко по-надълбоко. Така. Между другото, ако повечето неща ги знаете, да караме по-набързо или?
Колко хора ги знаят тия работи? По-смело. Добре, хубаво, значи си караме както си караме. Значи имаме дебелина на бордера, цвят, стил и това е всъщност. Три неща. Сега, тия неща, както виждате, CSS property-тата са си дебелина, цвят и стил, отделни. Може да се комбинират. Всъщност, преди да кажа, че може да се комбинират, могат да се задават за горе, дясно, долу и ляво по-отделно, както е на последния ред. Значи можете да кажете border style е за всичките посоки, а border top style е само за отгоре. И така нататък. Така. Може да задавате и всички неща едновременно с border, като реда на тия три неща, един пиксел, solid и ред, няма значение. Нали, това border, един пиксел, solid ред е равносилно на тия трите неща отдолу. И принципно е хубаво човек да си ги съкращава тия неща, нали, ако може, защото CSS файл става по-малък, сваля се по-бързо в браузъра и така нататък, всички други ползи. Съответно, ако имате border top, пак може да обедините трите CSS свойства в едно, но само за отгоре. Или само за отдясно и така нататък. В много случаи, когато стигнахме до това тук отдолу, border 0. Нали, в някакви случаи вие сте задали, примерно, че искате всички дилове, или там всички клетки, примерно, искате да имат един пиксел бордер. За някои клетки искате този бордер да го махнете и обикновено човек, нали, защото е най-лесно и най-кратко, казва еди кои си клетки бордер 0. Това, което е най-отдолу написано. Това принципно е окей. Има един особен случай, в който това ще ви изиграе лоша шега, а именно, значи вие имате някакво множество от елементи, на които сте сложили бордер. За част от това множество сте го махнали този бордер. И за част от това по-малкото множество, дето сте го махнали, после искате... Така, да, добре. За част от това множество, дето сте махнали бордер, искате да го върнете обратно. Значи, ако сте написали бордер 0, това е равносилно на бордер 0 пиксела, none като стайл и transparent като цвят. Тоест, вие сте си забърсали и трите стила, които, нали, бордер приема. И ако искате да върнете бордера на тия там най-малкото множество клетки, трябва да предефинирате и цвета, и дебелината, и стила. Нали, което означава една и съща информация в CSS файла ви да я дуплицирате, ако в бъдеще трябва да я смените, трябва да ходите да я сменяте на две места. Което, нали, е малко нали, не е добра практика програмистка. И затова се прави следното. Къде ми е нотпад? Значи, примерно имате всичките дата, искате да бъдат с червен бордер един пиксел. За тъдътата с клас там е td1 или айде някакъв по-смислен. Примерно имате таблица и някои от клетките са с имена. Искате примерно бордера да го няма, т.е. вие ще кажете е така border with 0. И вече за примерно клетките, които са с еди кое си, само казвате един пиксел и те, значи червеният цвят и solid стила ще си ги помни браузъра. Това, за да си го представите по-нагледно, нали знаете, че можете да имате повече класове на един елемент? Така. Сега, това е така доста, нали, малко изнасилен сценарий, нали, не е много смислено да звучи, но наистина такъв сценарий, при който махате бордер и после може да искате да го сложите, има. Нали, аз самия не се е случило. И така, това е по-интелигентният начин, отколкото ако тук кажете border 0, тук долу ще трябва да
направите пак това. Иначе няма да получите това, което очаквате. Добре. Така, значи, като за такъв рядък сценарий стига толкова. Лайв ден. Така. Сега тук какво имаме? Между другото, текста е достатъчно едър ли е? Добре. Така. Значи какво имаме? Div с стил dash. Всъщност може по-добре така да го направим. Значи Firebug и това нещо за Chrome, това са супер полезни тулове. Ако не сте ги почнали да ги ползвате, почвайте, учете се, разчурквайте ги. Ако има нещо неясно, питайте, нали? Това са просто без това вече не можете. Всички фронтендъри се чудим как сме живяли без тия работи на времето. Така, значи, ето Dash. Разликата между Dotted и Dash е едното е с точки, другото е с тирели за върви бордера и така нататък. Ето ви init. Сега той понеже може би не трябва да е черен. Да. Ето ви set border. Тук особеното е, че ние сме казали някакъв цвят, обаче за да се постигне 3D вид, браузъра всъщност го изсветлява там в единия случай или го затъмнява, не знам кой от двете. Да, значи горе и отляво го затъмнява. Все едно има сянка пада там. Нали, представяме си, че светлината идва отгоре вляво, както е стандартно. В смисъл е така върви светлината от там. Слънцето не е тук, защото иначе няма да има сянка горе и тяло. Ама аз за мен съм казал бял цвят на бордера. Бялото е долу и дясно, т.е. едната е отзам, сянка горе и тяло. Сигурен? Няма значение. Не бе, нали за да имаш сянка отгоре, трябва да се... Нали, тук идеята е, че имаш текстът ти е на това е inset, т.е. да. Outset-а е точно така, както ти го казваш. Да, това е да ти твърдиш сега. Така, както и да е, тук се отплеснахме малко. Така, нещо за бордър и друго интересно, не се сещам. Сега тук този микрофон, ако ви става много силно или тихо казвате, защото аз не се усещам много. Добре, някакви въпроси до тук? Хубаво. Чакайте ви нещо да не изтървах на това демо. Да, много дръндра. Добре. Така, Rounded Corners, много модерни в последните години. Тоест, те преди бяха модерни, но преди се мъчихме да ги правим с картинки и сега може без картинки. Нали, идеята е, че с помощта на CSS това закръгляне може да го контролирате и да го променяте. Нали, без да трябва да си правите нови картинки, да ги слагате някъде и така нататък. Border Radius CSS свойството е част от CSS3 спецификацията. Вече се поддържа от всички съвременни версии на всички браузъри, което значи IE9, IE8, 90% съм сигурен, че IE8 не работят. Така. И Border Radius общо взето се задава с, нали, с числова стойност.
най-често пиксели. И така, значи можете да зададете по няколко начина. Гледайте долу на слайда. 15 пиксела, значи стойността важи за 4 ъгъла. Второто е, нали, за всеки ъгъл по-отделно, като почвате отгоре вдясно. Горе вдясно, долу ляво, горе ляво. А пък като имате две стойности, това би трябвало да означава горе дясно и долу ляво е за първото число, пък другия диагонал е за второто число. Така ли? Тия неща човек за една минута му трябва да си ги разбере сам. Така, значи тук имаме демо. Така. Сега при бордър радиуса има... Какво става тук сега? Значи гледате най-горния дик. Всъщност всичките. Как? Нали? С промяна на числовата стойност се променя и заоблянето, като нали, в един момент заоблянето става толкова голямо, че краят прилича на част от окръжност. От този момент нататък, колкото и да увеличавате борда радиуса, нали, нищо не се променя. Ще се промени нещо, ако елементът стане по-висок в случая. Топа не го прие така. Ето. Сега, понеже елемент стана по-висок, може и борда радиуса да стане по-голям. Така работи. Добре. Стана много тежко. Сега, какво се оказа, че първото число не е така, както аз ви казах, е наобратно. Значи не тръгваме от горния десен ъгъл, а от горния ляв. Така, значи горе ляво, горе дясно, точно така, да. Така ли иначе, както ви казах, тия работи човек така ли иначе не ги помни, пробва си ги и вижда как. Така. Някакви въпроси? Да. Извинявай, дай, може пак и по-високо. Значи с таблиците работата е малко по-дебела, защото не става това, което не става това, което искаме обикновено. Ако искате, ще го направим сега. Така. Значи правим си една таблица. Вие таблица взехте, всъщност взели сте, защото се речете ме взели.
Това ли искаш да направиш? Така, хубаво, само че това почти съм сигурен, че в някои браузъри няма да изглежда по този начин. Чакай да махнем първо cell spacing-а, което може да става и вече по по-модерен начин. Така, първо, заради Border Collapse, това не сте го взимали, нали така? Значи това е свойство, което казва на таблицата да си слее съседните бордъри в един. И в този случай загубихме бордъра на таблицата, останах само на клетки. Ами или не просто затворите да се Така ли? Чакай да. то разпъва и след това и изгубува. Чакай да направим. Сега е, нали? Окей. Пак също. Така. Не, то така е нормално, да. Сега, тук може би ще забелязвате, че бордъра на клетките излиза извън таблицата и бекграунда и той ще излезе, ако има, което, нали, е общо взето проблема, за който ви говорех, че ще се случи. В този случай може да направим, да пробваме по-точно. Да. Сега, само че този бордър радиус, ако искаме да виждаме и бордъра на клетките по отбиите като заоблен, трябва специално и на тях да им сложим бордър радиус и съответно ще трябва да имат клас, примерно топ left. Чакай да видим дали ще стане въобще нещо. Значи сега ако кажа тук 6, ще се заобли от всички страни, нали така? Само че ние искаме така. Сега пак не е идеално, защото виждате, че има една цепка между двата. Но от самолет не се забелязва. Така, с това отговорих ли ти на въпроса? Добре. Така, тук ще трябва да използваш този подход, който тръгнахме да правим, т.е. ще трябва да имаш един клас на 4-те клетки въгъла, и само на тях да зададеш бордър радиус от съответната посока. Тоест ти имаш border collapse, доколкото разбирам. Така, т.е. изчезва ни червения бордър сега. Даже изчезна още нещо. Сега, чакай да видим какво сбъркахме. Това на последния не се изисква. Може би overflow hidden да ни пречи. Да. Така, и сега имаме... Сега това топ left спря да работи, което и аз не знам защо, често казвам. Добре, айде това ще го махнем, защото не ни трябва. Какво? Има ли нещо? Проблем? Тази. Тук, често казвам, не знам защо така става. Мога да го потопля за домашно, да ви го кажа другия. Значи, това е горе-долу, обаче ако искате да са ни колапснат бордърите, не знам защо се маха бордър радиус. Възможно е. В смисъл, това ако е така, е нещо ново за мен. То като цяло,
просто тия неща рядко се правят и затова, или поне аз не съм го правил, затова не ги знам така. Но нищо. Много добре, хубав въпрос. Така, други? Добре, продължаваме нататък. Така, за обща култура мога да ви кажа, ако искате да направите азоблени ръбове, които да се поддържат от старите браузъри, какво трябва да направите? Общо взето трябва да имате 3 елемента един в друг или поне 2 и да ползвате бекграунд картинки. Една бекграунд картинка ще ви държи като картинка е този край. Другата ще ви държи другия край. И ако искате елемента да може да приема всякаква ширина, значи ще ви трябва 3 елемента. Един елемент ще ви държи средния бекграунд, който ще се репитва. И по един елемент за двата бекграунда без страни. Ако елемента ви няма да искате да се разширява произволно много, единият елемент от двата ще ви държи единия ъгъл, а другия елемент ще ви държи другия ъгъл заедно с всичко средата. И трябва да се надявате елемента да не стане по-дълъг, защото тогава ще получите дупка по средата. Така се прави без rounded corner. Общо взето в рамките на курса няма да ви се наложи да правите това нещо с картинки, защото тук приемаме, че се занимаваме с по-съвременни технологии. Така, Overflow, с което вече преди малко го използвахме, е CSS свойство, което задава какво се случва с съдържанието, ако не може да се смести в рамките на елемента, в който е сложено. По подразбиране, съдържанието излиза извън бордерите видимо. Тоест имате една кутийка, текст и той просто се продължава надолу. Това е visible, това е стойността. В ES6 това е за обща култура. Overflow visible не се държи по този начин. ES6 си опъва елемента, така че винаги всичко да е вътре. Тоест, всъщност, Overflow има смисъл, когато имате зададени размери на елемент, защото ако нямате размери, винаги се разпъват. Нали? Но ако сте задали височина 100 пиксела, пък вътре текста е 200 пиксела, нали, половината ще ви отвън. Така, това е visible. Auto, браузъра пуска скролбари, ако има нужда. Ако няма нужда, няма скролбари. Скрол винаги има скролбари, а ако няма нужда от тях, те са disable. И hidden е съдържанието, което няма място за него, се крипва, т.е. изрязва се, вие не го виждате. И понеже a picture is worth a thousand words, ето ви ги трите сценария. Тук малко ще... Да. Тук са не са в реда, в който ви ги казах. Най-долу е стандартното поведение. По средата е hidden. И най-отгоре е... Кой ще каже това какво е? Auto или scroll? Да. Аз е по хоризонталния скролбар, който не е нужен. Така, сега тук ако сменим скрол с Auto, ще изчезне хоризонталния скролбар. Сега, тук пак има едно доста дразнещо различие в браузърите. Internet Explorer. Значи ако имате елемент, който има Overflow Auto и вътре в него имате нещо, което е 100% широко и е по-високо, отколкото трябва. Тоест ви трябва само вертикален скролбар. Значи Internet Explorer ще пусне вертикалния скролбар, обаче той вече почва да заема част от мястото, което има нужда елемента вътре, който е 100% широк. И заради това ще получите и хоризонтален скролбар, който ще го мърдате така само с милиметри. Тоест, той не е нужен. Това в останалите нормални браузъри, просто този скролбар се приема, че не участва в тази ширина 100%.
И това, което ви е 100% широко вътре, то просто ще стига до скролбара и все едно там е 100%. В Internet Explorer не е така. И съответно имате, нали, многоболия, меко казано, в смисъл. То не е, че е кой знае какъв проблем, но е дразнещо. Така, за Overflow, друго, освен това нещо, не се сещам дали трябва да знаете. Значи Overflow понякога се използва, за да си махнете скролбара на браузъра, ако, примерно, страницата ви е малка и нали, не искате да го има. Тоест, модерните браузъри, както виждате, го скриват, но не всички модерни браузъри. Примерно IE8 и IE7, за IE9 той го скрива, но старите IE-та не го скриват. В този случай се слага Overflow Auto на HTML елемента, а не на body елемента. Пише, че на body ако ще работи, но не съм сигурен, освен това не е най-правилно. Значи HTML елемента държи скрола на страницата цялата. Като, нали, обикновено, вие знаете, че един стил може да го сложите в външен CSS файл, а може да го сложите като inline на елемента. HTML елемента обаче не приема така. Значи е тук така да плеснете едно стайл Overflow Auto, това не е по стандартите, защото HTML елемента не приема стайл атрибут. Така че това винаги трябва да ви е тук, в стилове. Добре. Добре, какво да направим? Волумето се регулира е така, днес. Така, добре, ако има сега, сега сигурно става по-слабо се чува или не? Добре. Окей, казвайте, ако има нещо, няма проблем. Така. Значи, толкова за Overflow. Така. Марджини и падинги, т.е. отстъпи отвътре и отвън. Значи, когато имате някакъв елемент и в неговите покрайнини, общо взето има три неща, които може да задавате. Падинг е разстояние между съдържанието на елемента и края му. Края е това. Май става все още микрофония. Така. То, взето май като мърдам става, така че няма да мърдам. Значи, ето това ни е бордъра на елемента, което, нали, не е, ще трябва да го направим за следващата презентация да го пише. Значи, падинг е разстоянието между бордъра и съдържанието. Ето това ни е съдържанието тук. Това е бордъра, значи това е падинг. А пък марджин е разстояние от края на елемента, нали, независимо дали има бордър или няма, и другите елементи около него. Това е margin и padding. Значи margin и padding се... Така. Добре. Значи margin и padding приемат числови стойности както border и пак имате, нали, 4 посоки. Може да ги задавате с едно число за 4-те посоки, с 2 числа за горе-долу, ляво-дясно, т.е. първото число е... Да, това е всъщност следващия слайд. Чакайте да видим тук нещо друго дали има. Да, тук това, което е по-важно да ви кажа... Добре. Значи, марджините могат да бъдат отрицателни, което не отдалечава елемента от съседите му, а го приближава, ако има нужда. Това в така по-прости сценарии няма да ви се налага да го правите. Падинга не може да бъде отрицателен, ако зададете отрицателен падинг, това е все едно 0. Така. Collapsing margin след малко ще ви обясня какво е. Ще се върнем на този слайд. Така, значи и падингите и марджините могат да се задават по няколко начина. Едно число за 4-те посоки.
две числа, първото е за горе-долу, второто е за ляво-дясно. Три числа, някой знае ли какво е три числа? Значи, първото е за горе, второто е... Да, второто число е за ляво и дясно, третото е за долу. И 4 числа, нали, за 4-те посоки по-отделно. То се пише всъщност. Ами той за другото се пише. Така, значи никой не гледа тук. Добре, сега collapsing margins какво е? Това е по стандартите е дефинирано да се държи така, обаче хората не им харесва. Може би с основание. Чакайте да видим дали имаме демо за това. Така. Значи, първият пример имаме един зелен div, който има padding. И затова червения div е, нали, не почва, това тук е padding на зеления div. Абсолютно същата визия се постига вместо padding на зеления div да сложим margin на червения. Айде ще го направим. Значи, махаме падинга на зеления div, червения се разпъва. И слагаме на червения не margin bottom, ами от всички страни. Така. Нали ясно? Сега, какво е collapsing margins? Чакайте да видим дали го има. Няма. Добре. Айде малко ще попиша. Така. Сега. До тук всичко е нормално. Значи имаме div с жълт бекграунд и заглавие вътре, което има някакъв горен падинг 30 пиксела. Сега, какво става, ако махна тук бордера на това чудо? По грешния начин. Нещо прави ли впечатление? Значи имаме margin top на заглавието и background на div. Това празно място над div какво е? Това е марджина на заглавието, се премести на parent на заглавието. Тоест вместо заглавието да има margin, div има margin. Ето това е collapsing margins. Тоест, margin на първото дете на елемента се пренася на родителя, ако той няма бордер. Както виждате, ако имахме бордер, нали аз затова го махнах, ето така е нормално. И така вече марджина се прехвърля на родителя. Сега, това принципно е така леко неочаквано, нали, човек, ако не знае стандартите, малко дразнещо, защото изисква, нали, за да направим това, което искаме, трябва то margin top да стане padding top. Нали, ние очакваме това. Сега, това, нали, обаче е нещо различно, нали, все пак заглавието искаме да почва по-надолу, а не да почва от тук, просто текста да е бутнат. Сега да речем, то визуално е едно и също, но вие си го знаете, че е различно. По-дразнещото едно време беше, че Internet Explorer, както обикновено, се държеше различно. Т.е. той не колапсваше марджините, ами се държеше както ние си мислим, че трябва.
Другите браузъри се държаха както стандартите казваха и де-факто, пак опирахте до това, че трябва да го знаете това, че е такъв феномен и да си промените стиловете, така че да изглежда еднакво навсякъде. Тоест, вместо марджин на елемент, слагате падинг и така. Нещо тук, микрофона пак смени силата. Така, нещо неясно има ли? Да. Кое по-добър стил написано? Пише ли margin top 3.0 или margin 3.0.0? То е еднакво правилно. Сега, аз обикновено се ръководя от това, кое е по-късо. Защото тия работи не ни трябват вече. Примерно 3 пиксела 000 е същото като margin top 3 пиксела. Опс. Да, сега, кое е по-късно? Значи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Обаче, това както е така, може да стане и така. Да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Значи сега в момента е абсолютно еднакво като дължина. Обаче, ако примерно това нещо го прилагаш на някакъв елемент, който има подразбиране марджин вече, нали, тебе ще трябва това. Така че, нали, общо взето, което ти е кеф. Същото и за падинга, нали. Така. Сега, по подразбиране, така, тия неща ги взехме, лайв демото го разгледахме. Добре, значи по подразбиране, това нещо, което го няма тук в презентацията. Сигурно вече, може би, знаете, че по подразбиране доста елементи имат марджини или падинги някакви. Значи, кои елементи имат по подразбиране марджини и падинги? Всички H1, H2 и така нататък. Имат едно от двете. Параграфи, списъци, list item им, там dd-та, какво друго? Така. Бодито има. Значи, input и текстбоксове, и чекбоксове, всякакви такива неща. По подразбиране имат някакви марджини или падинги, които в различните браузъри са различни, а в някои браузъри има марджин, в други има падинг. Примерно улътата и литата в някои браузъри имат марджин, в другите случаи имат падинг. Заради това нещо, нали, понеже на хората им е писнало от тия работи, има така наречените Reset CSS се ползват. Чували ли сте? Значи, като напишете в Google Reset CSS и ви излизат, нали, всеки дет се прави на спец, си е направил негов си Reset CSS. Чакайте всъщност малко да почна хронологично. В едно време хората правиха и така. И, нали, са много щастливи. Този звезда, знаете какво е вече, нали така? Този подход има два недостатъка. Първо, употребата на звезда, сигурно са ви казали, че това е бавно за браузъра, тъй като браузъра това нещо минава и го прилага на абсолютно всеки елемент и просто е бавно. Нали, вие не го виждате, но така технически погледнато. Другия проблем е, че има някои елементи от сорта на инпутите и чекбоксовете, на които марджините и падингите ги има наистина и ако ги махнете, после не може да ги сложите. В смисъл, че просто са някакви такива по-специфични елементи, които имат някакво разстояние около себе си, което е едно такова мистично и просто после трудно го възстановявате, ако веднъж сте го махнали.
И затова, примерно, на инпутите може да не го махнете. С изключение на... Значи да знаете, че текстбоксовете в Chrome и Safari имат горен и долен марджин, който може да го махате. Той обикновено ще ви прави някакво място, де че се чуете откъде. За да не се ползва това звезда margin 0, panic 0, хората почнаха да си правят едни такива reset CSS-и, където се изброяват само елементите, които им трябват. Сега, това тук не е пример за това, тъй като са изброени куциската, нали, от отечните елементите. Общо взето това, което аз правя, и нали, не е лош вариант, е почвате да си пишете CSS кода и като стигнете до някакъв елемент, който искате да го ресетнете и го ползвате, го добавяте. И в резултат на което вашия ресет може да изглежда така, нали, и да е 3 реда, а не така. Просто никой, абсолютно никой човек не е ползвал всичките елементи от HTML спецификацията наведнъж. Така, то обикновено предполагам някъде тук в тия неща е казано, че е хубаво да махнеш това, което не ползваш. Не, че вреди нещо, но просто това е някакъв код, който там седи и заема място само. Така, това беше за margin и padding и ресетване. Нали, освен margin и padding, както виждате, може да се ресетват някакви други неща, което за тях важи същото. Ресетвайте, ако, т.е. от тия неща просто махате нещата, които не ви трябват. Така, въпроси? Да. Така, това го дискутирахме преди началото на лекцията с Иван Жеков. Той ли ви е предавал до сега? Иван, я кажи какво се случва с Border Hidden. Значи Border Style Hidden какво значи? Добре, значи... Добре. Като не знаем, отиваме на... Така. Value-то е от тип Border Style, което приема тия работи. Same as none, except in terms of border conflict resolution of for table elements. И отивате и четете. Цъка, цъка, цъка. За да не четеме това цялото нещо, предлагам да го прочетеш после и може да ни кажеш другия път. Ами, добре, чакайте да си намеря демото с таблиците. Къде ми е демото с таблиците? Това ли беше? Да. Значи сега... Ами, така, значи скрихме бордера. Само че разликата с none в случая няма такава, нали? Защо стана по-голямо? Добре. Айде да го сложим този клас на втората клетка. Ами същото е, просто
явно ще трябва да се прочете там от край до край спецификацията, за да се види нали, в кои извънземни случаи това нещо има някаква разлика. Така. Добре. Аз лично не съм ползвал борда стая никога. Нали, за 8 години, примерно. Така, сега бокс модела беше нещо много важно на времето, сега не е чак толкова важно, хубаво е да се знае. Бокс модела с едно изречение е следното. Ако имате елемент, който има зададена ширина и едно от тия отгоре, padding border или margin, тия неща отгоре прибавят себе си към общата площ или там, към общия размер, към общото място, което елемента заема. Тоест, ако имате ширина 100 пиксела и padding 5 пиксела, това значи, че елемента ви ще заема 110 пиксела място. 100 плюс 2 по 5 от двете страни. Същото е за бордера, същото е за марджина. Нали, марджина и той е отвън, въпреки че той не е част от елемента нали, на практика. Това е бокс модела, нищо друго. Защо преди беше, нали, защо преди беше по-важно да се знае? Защото Internet Explorer Quirks Mode се държеше на обратно. Навратно. Ако ме чувате отзад, така ще продължа, защото вече ми е писнал този микрофон. Нали лаптопа записва със собствен микрофон? Да, добре. Така, значи, нали го виждате горе, бокс модела по стандартите, така, имате ширина, всичко друго добавя, нали, все едно увеличава тази ширина, въпреки че това не е много коректно казано. Quirks Mode, нали знаете кога се тригърва, когато не сложите doctype на страницата си или когато doctype е HTML4 не стрикт, там има едно loose, не знам си какво. Общо взето ситуации, в които вие не би трябвало да влизате, тъй като нали, от нашия курс знаем, че doctype се слага винаги. Така, ако сте в Quirks Mode, в Internet Explorer само, бордерите, марджините и падингите отнемат от ширината, така че общото да остане това, дето вие сте задали. Значи, едно времешните девелопери, всъщност това много им харесваше като поведение, защото те се знаеха, че задават някакви пиксели там и елемента винаги заема толкова място, независимо от другите пропъртите. Защото в момента по стандартите, нали, примерно, в днешно време какъв е стандартният сценарий? Имате някакво място на страницата, 200 пиксела. Примерно в дизайна имате 200 пиксела място. И вътре трябва да сложите кутия, която да има марджин и падинг. И вие сега, и по някаква причина, да речем, трябва да сложите ширина. Примерно елемента ви е флоутнат. Това не сте го учили. Примерно елемента ви е флоутнат, което изисква да имате ширина обикновено. И трябва да сложите и падинги и марджини. И имате 200 пиксела място. Това означава, че трябва, примерно знаете, че марджина ви е 10 пиксела, падинга ви е 10 пиксела. Сега това означава, че трябва да смятате, че ширината трябва да ви 160, нали? Минус 10 по 2 марджини, минус 10 по 2 падинги, става 40. 200 минус 40, 160. И, нали, т.е. трябва да смятате. Тук, нали, по нестандартния behavior, не ви се налага да смятате. Може би заради това хората харесват долното повече. Но това е положение. Сега, Quirks Mode, това е последното, може би, което ще кажа за Quirks Mode, е, че IE8, IE9, всичките IE-та, като ги пуснете в Quirks Mode, се държат еднакво, като IE5, там 5,5 или не знам вече колко. Което принципно дава някакъв consistency, не знам как на български. Но така не е, че това не ви помага, тъй като вече има всички други браузъри, които са доста разпространени. Така, това беше общо взето исторически преглед на, нали, някаква Microsoft самодейност, която
една от многото. Така, ширина и височина са взето съвсем базови CSS свойства. Ние вече, като говорихме за бокс модела, вече е ясно, нали, ширина и височина, с какво трябва да ги съобразите, ако трябва да зададете нещо друго. Да. Понеже когато сме ширина, бях казали, че за image е хубаво да се отделят имиджите. А сега, когато вече сме взели CSS в CSS кода ли да ги слагаме това или в HTML? Ами... Това е така малко. Това е от тия въпроси, дето, нали, не е много сигурно кое е правилно и кое не е. Или няма значение? Сега, принципно, като крайен резултат няма значение. Може би CSS е по-добре по две причини. Тоест, чай да ги измислите вече. Първата причина е, че първо HTML кодът ти е по-малко. Значи, понеже HTML е нещото, което се зарежда всеки път, то е, колкото е по-малко, толкова по-добре. Защото CSS се кешира от браузъра, нали, HTML не се кешира. Това две букви разлика може за твоя сайт да няма никакво значение, обаче за страницата на главната страница на Google, примерно, която се отваря милиони пъти в час, примерно. Тия две букви, като ги умножиш по всичките пъти, дето са отворили хората, са няколко гигабайта трафик, които може да си ги специфиш, нали, ако примерно плащаш на трафик. Това е първото нещо. Значи, всичко, което може да се изнесе в CSS-а, да се изнася там. Сега, имаше на времето съм чел някакви неща, точно на това, че WikiHate като имидж атрибути задава физическите размери на тази картинка, пък стиловете за все едно вече колкото искаш да са големи. Това са някакви доста мъгляви теории, дето дори не знам колко са верни и не си ги спомням точно. Така че общо взето задава и в CSS. Но хубаво е да ги има на едно от двете места поне. Защо? Знаеш? Да знаеш колко, да знае браузър, колко място да задели. Така. Защото иначе страницата ти почва да подскача, докато зарежда тия картинки. И в момента това е така в Vodafone Live портала, което на мобилен телефон е особено дразнещо, защото аз кликам, в този момент някоя картинка се зарежда и аз кликам на съседен линк. И аз съм им писал за това нещо, ама са си питали ушите общо взето. Така. Добре, значи това с бокс модела, това просто трябва да го запомните, че като имате ширина плюс още нещо, нали, вече трябва да съобразявате дали ще намалите от ширината, защото ако не намалите, ще ви трябва повече общо място. Така. Да, за височината. Както вече казахме, ако не сте задали височина, нали, височината е колкото съдържание. В повечето случаи височина не ви трябва да задавате. Нали, виждал съм хора, които, нали, така по-начинащи слагат без да има нужда. Наистина няма нужда просто. Освен ако не подреждате някакъв лейаут, където искате няколко съседни неща да са еднакво високи, независимо от съдържанието им. И само тогава има смисъл да задавате височина. Така, inline елементи, трябва да знаете вече какво са. Знаете ли какво са inline елементи, блокови елементи и така? Защото не знам дали сте го минали. Така, inline елементите, те не приемат височина, освен ако не им смените дисплея на inline блок или блок. Иначе се игнорира височината. Така, това важи и за вертикални марджини падинги съответно. Иначе странични приемат. Така, това даже сега ще го покажем. Така. Тия първите две са ясни. Това третото какво имаме тук? Да. Значи, ако сложите височина на елемент, дет не трябва, рискувате да имате overflow, както е точно. Нали ме чувате всички отзад? Добре. Така. Така, друго по-интересно. Тук някаква таблица имаме. Значи на таблицата
Друго нещо, което е по-особеност като от към височина е, че ако зададете височина на таблица или на клетка от таблица и контента не се събира, таблицата се разширява. По вертикал винаги. Но тук няма overflow на клетка. Не съм пробвал да задам overflow на клетка, но може и да не сработи и не бих се очудил. Но като цяло височината се увеличава автоматично от браузъра. За ширината това не важи. Ако зададете ширина на клетка и имате Table Layout Fixed, което не сме го взели май, тогава не се разширява клетката и съдържанието може да излиза, може да се клипва, нали, вече зависи от overflow. Сега тук какво имаме? Значи тук така една вметка пак за обща култура да ви направя. По подразбиране клетките на таблицата си центрират съдържанието вертикално, независимо от това колко е високо. Това е един от лесните начини за разрешаване на такъв проблем. Понякога по дизайн имате центрирано вертикално съдържание с неизвестна височина в родителски елемент, с който височината му е известна или не му е известна, няма значение, но това се прави доста трудно. С разни хакове и прочее. Това е най-лесният начин. За съжаление, употребата на таблица за лейаут не се счита за правилна, но нали, ако съвсем опре нож до кокала, можете и така да го направите. Така, сега, какво щяхме да гледаме? Нещо щяхме да гледаме, ама забравих какво беше. Overflow на кое? На клетките? Не, пред нещо преди това исках да гледам. Иначе overflow на клетките... Къде не е клетката сега? Еми не работи. Значи overflow на тъдата, т.е. вертикален, няма. Има хоризонтален. Така, значи нещо друго исках да ви показвам, ама какво беше? За дисплея. Това ли беше? Да, точно така, за дисплея исках да ви покажа. Така. Сега правя една грешка при HTML. Тоест този HTML не е валиден, някой ще каже защо. Може би не сте го отзимали. Значи в бодито може да идват само блокови елементи, като деца. Така че спан в бодито не мога да имам директно, трябва да го затворя в нещо друго. Но, нали, за целите на упражнението няма да се престараваме. Така. Ето виждате, имаме два спана, на които им казах да имат и вертикален марджин, той беше игнориран. Само страничния се прилага. Така, сега ако им кажа display inline block примерно, или да. И вече се прилага. За височината е също. Сега, падинга е малко по-особен. Така. Падинга е малко по-особен, защото хем се прилага, хем не прави повече място.
т.е. бекграунда се увеличава, но не избутва съседните елементи, т.е. пак на практика не работи. Нали? Освен да става ситуацията още леко по-бозва, отколкото трябва. Това беше за дисплея. Въпроси някакви? Добре. Сега, List Styles са стилове, които имат отношение към визуализацията на списъците, които принципно може да ги правите с CSS. Рядко се използват. Обикновено дизайнера измисля някакви по-такива шантови булети, които трябва да са бекграунд картинки. Всъщност те могат да се създават и през... като стигнем до там ще ви го покажа. Значи имаме стилове за булети на подредени списъци и на неподредени списъци, като тук са сбъркани, обърнати с тия неща. Значи това е за UL, пък това е за OL. Значи неподредените списъци могат да имат булети, кръгчета, квадратчета и така нататък, пък подредените могат да имат арабски цифри, римски цифри, там още не знам си какви. Може и с буквички даже. Така, и тук сега имаме демо най-вероятно. Да. Първото е вероятно None. Тук Дончо, какъв е този док тайп в бодите? Викам, какъв е този док тайп в бодите? Чакай. Тук си изтървал един такова. Удивителната е няма, затова така. Добре. Значи сега... Моля? Добре. Така, сега. Да, значи на първите два списъка, които са подреден и неподреден, са изключени list стайла. После имате кръгчета, буквички и римски цифри главни. Може и римски цифри малко. Така. Сега тия неща имат смисъл общо взето само ако имате примерно много дълбока иерархична структура от списъци, може да си заиграете, нали, да си дефинирате някакви стилове, така че всяко ниво навътре да изглежда различно. Той браузър така или иначе го прави да изглежда различно, но вие може да имате предпочитания. Примерно по подразбиране булетите изглеждат запълнени, а едно ниво навътре стават и такива празни. Вие може да искате пък да е наобратно. Което... Айде да го направим. Примерно... Да, значи ето виждате, сменили сме булетите на първо ниво, обаче браузъра вече не се усеща да си смени сам булетите на второ ниво и за това трябва да му подскажем. Примерно едно ниво навътре. Сега това така ли беше? Не. Точно така. Опс. Пак отидох някъде, да. Така. Айде. Добре, Ехо там. Така ли? Не съм сигурен. Сега за такова нещо ли ще трябва да ходим в стандартите да четем? Моля? Аз мисля, че е с C.
Чакайте сега, това е тук супер глупост съм написал. Значи, то селектора ми не е верен. Значи, това означава UL елементи, които са директни деца на горния UL елемент, ми то няма такова животно. Значи, е така. Айде го това. Добре. Така. Добре. Така. Ами, то така. В такива случаи може би трябва да си задавате стилове на списъците. Така, сега. Нали, споменах преди малко, че обикновено дизайнерите с право, разбира се, слагат някакви по-така големи красоти от сорта на някакви сини кръгчета, нали, плюсчета, иконки разни и така нататък, които стандартният начин да ги накарате, т.е. да ги ползвате вместо булети е ето този, или style image и давате URL. И браузъра ще сложи картинката на мястото на булета. Сега, проблема с този подход е, че различните браузъри този булет го слагат на различно място и въпреки, че разликите не са много големи, вие нямате вече контрол върху позицията на този булет. Това не е HTML елемент, който да приема марджини или позиция и така нататък. И затова обикновено вместо да ползваме list style image, ползваме background image на елементите, което вече трябва да знаете как става. Да, то даже си го пише тук. И да, тук е показано това, което току-що ви казах, че нали, махаме list style типа на UL-то и слагаме background image на лито с някакъв падинг, така че съдържанието на лито да не застава върху бекграунда, нали, което е стандартно поведение. Нещо неясно? Добре. Така. Какво се случва? Тази точка е картинка, доколкото разбирам. Да. Да. Това ли? Добре. Да, слушай. Добре. Така, сега тук имаме едно демо да направим от... Аз ще го направя без да показвам демото, директно ще пиша. Значи имаме, нали, обикновено, т.е. не обикновено, ами често имаме на сайтовете хоризонтална навигация, която, нали, правилният начин да се направи е с списък, обаче списъците по подразбиране вървят надолу, а не настрани. И затова има една-две стандартни процедури да накараме един списък да е хоризонтален и сега ще го направим. Това го копираме. Така, тук трием всичко. Доктайп, кой ще каже как е правилно? Добре. Така, тук може буквите да са главни, малки, няма значение. Така, тук може да сложим ако... И title елемент е задължителен. Тук type CSS текст не е задължително вече, тъй като освен CSS текст, освен CSS няма друг вид стилове.
Така, сега. То клас, да речем, може да го махнем. После ще ви кажа и в кои случаи не е хубаво да го махаме. Така. Значи, започваме от един гол списък. Искаме да стане хоризонтален. Като цяло има два подхода. По-стария и работещ на повече браузъри е с флоутове. Аз ще ви покажа новия, който е по-лесен, не работи с стари браузъри, но нали, сме напредничали. Значи, така. Значи на първо на улото му махаме... какво става? Така. Style none. Ресетваме си марджините и падингите. Така. Какво получаваме? Нещо още по-зле. Така и сега. Какъв дисплей? В момента какъв е? Той е там list item, дето е, да речем, че е блок за простота. Значи, inline или inline блок? Що? Значи, сега ако сложа inline, ще е също. Ето, рефрешнах абсолютно същото. Така че някакви други съображения трябва да имаме. Да. Значи, ако искаме после да си играем с вертикалните падинги и марджини, inline блок ще ни свърши по-добре. Така че inline блок. Сега, за да виждаме нещо, какво става, така. Сега, ако искаме улото да не се разпъва, както правят блоковите елементи принципно, това нещо директно го фичваме горе. Сега, това място между... Това е така, нали, е хубаво да го знаете, защото се сблъскате. Тези дупки между литата, откъде идват пред вас? Не. Значи идват inline блок елементите и inline елементите се държат като буквички. Ако в HTML source имате white space между тях, това е все едно интервал между две букви. И затова са тия дупки. Това при подхода с флоутване го няма този проблем. Той лесно се решава, нали, махате си просто празните места, обаче това пък ви създава неудобството, че код ви става по-нечетим. Ама, нали, няма пълно щастие. Така, докъде стигнахме, може да си сложим малко място. Айде съвсем за по-модерно. И примерно искаме... сега това ако е навигация, тук нали, някакви линкове ще имаме.
Между другото, някакви почивки правите ли? Вие май не смеете да си кажете. Кога ги правите? Айде сега като свършим това демо и ще направим почивка. То от презентацията колко остава? Почти нищо. Нищо да не... не искате почивка ли? Добре, аз нямам нищо против. Не, може и с почивка, бе, както кажете. Сега, не бързаме за никъде. Какво щяхме да правим сега? Да. Махаме подчертаването на линковете, слагаме им... Какъв цвят да им сложим? Зелен. Така. И примерно искаме и hover state. Цвета ще става... жълт няма се вижда много, примерно розов. И розовото не се вижда много. То има ли такъв? Добре. Сега... Какво друго може да сложим? Моля? Добре, фонт ще сложим. Диктувай ми. Не, фонт, нали? Шрифт. Фон да сложим. Добре. Фон, да, ще сложим. Айде, аз ще сложа... Да, ще серифан, не ми хареса. Сега, фона, тук стигаме до така един тънък момент. Примерно искаме на hover state да имаме фон. Айде, тук ще сложим вече жълто. Как ще го решим сега това проблем? Значи, до момента какво имаме? Имаме падинг на лифта. Фона на лито обаче... Нали, ховъра е на атол, който е вътрешен елемент. Не може да се обръщаме от ховър да ходим нагоре в CSS. Значи той падинга ще не на ховъра, ами направо на ато ще отиде. Така. Така, сега още не сме готови. Първо вертикалния не се прилага, защото ато не сме му казали да е с блоков дисплей. Така. Готови сме. Не, защото бордерите изчезаха, ама това беше сигурно. Това беше защото падинга, нали, дето ви го показах преди малко. Той хем бекграунд да се разпъва, хем не се прави място допълнително и бекграунда заставаше върху бордерите. Това е. Нещо неясно има ли? Значи с флоутове това как става. Вие флоутове взимали ли сте? Айде като вземем флотове, тогава ще ви го покажа как става с флотове, защото сега няма смисъл просто да ви напълня главите с нещо, дето ще ви дойде така изневделица. Само да питам, ако да добавим изложение. Да, такъв градиент, примерно. Да. Значи това обикновено се слага на улото и се повтаря. Може и на лито да го сложиш, но принципно на улото има по... Общо взето на най-горния елемент, дето може. Един вид това е по-просто като логика. Тоест имаш бекграунд на един елемент, а не на всичките вътре да имаш по-отделно. Освен това имаш свободата, ако имаш бекграунд на улото, както... ще сложим цвят, не картинка, ама ако искаш, мога да намерим някаква картинка, чакай да намерим. Да, бе, точно. Айде то. Айде то. Той па много голям, няма да се вижда, но... Айде, то е ясно.
CSS тия работа. Доста много тема. Може ли да го вкараме направо като URL вместо да се? Ами да, и ти си прав. Така. Значи, background. Сега, тук може да слагате апострофи, може и да не слагате. Или кавички, няма значение. Така, как ще го центрираме или няма да го центрираме? Така, сега, понеже градиент е много голям, ние виждаме малка част от него, която не изглежда като градиент, нали? Но вие знаете, че е градиент. Така, сега, нали, това, че сме сложили бекграунд картинката на UL-то, ни дава свободата, ако искаме да сложим някакъв друг бекграунд на някой ли, ако има нужда. Затова е хубаво бекграунда да е на по-горен елемент, когато е възможно. Моля? Еми, добавянето на нов елемент трябва да става само по голяма нужда, както се казва. В смисъл, че това означава ти да добавиш нов елемент, който има връзка само с визуализацията, а не с структурата. Това се прави само по необходимост, там дивове и спанове, когато се слагат. Иначе, ако можеш да минеш без това, е по-добре, нали? По-елитно е, така да го кажем. Така, други нещо? Добре, значи флотове, като вземем флотовете, ще го направим същото нещо. Значи тук най-голямата особеност, която си струва да помните, е това с празните места. Защото е нещо древно досадно, дизайнера, нали, естествено ще ви обърна внимание на това, че има някакви дупки там, дето не трябва да ги има, пък и вие би трябвало да ви се дразните на тях. И така. Сега тук дали да добавяме нови айтеми, да, като добавим още един айтем, всичко ще си работи. Това, Донч, какво значи последното, бе? No worries when disabling the styles. В смисъл, да, ами да, значи това е концепцията, че ако CSS няма, HTML трябва да е правилен от гледна точка на това, че имаме списък, значи трябва да ползваме UL елемент и нали, тия работите ги говорим. Така. Така. Извънземни CSS пропъртите. Курсор определя стрелкичката как изглежда, нали, това в момента, което виждате е дефолт. Текст. Направо ще ползваме и това. Значи дефолт е стрелкичката. Е, това са текст. Е, това дето, нали, като сте върху някакъв текст. Някой ще каже ли защо CSS рула не работи, когато стрелката е тук отдолу? А докъде води? Така. Сега, HTML ако зададем, вече HTML е долу. Така. Добре. Значи, ръчичка е поинтър. Internet Explorer поддържа и hand, но такова животно няма. Това си тяхна измишлотина, която, да, много се радвам, че не работи, защото иначе би означавало, че другите браузъри им се водят по акъла, което, нали, трябва да се избягва. Защото затова сме на този HAL Frontend девелоперите, да се занимаваме с cross-browser issues, понеже, нали, всеки прави каквото си иска в софтуерните
т.е. от производителите на браузъри. Други интересни курсори. Вие сте ги виждали всичките в Windows, само че не сте им обръщали внимание. Примерно това в старите Windows беше пясъчен часовник. Да, т.е. виждате, че всъщност това курсора може да ви зависи от системата на операционната система. Така, това е достатъчно за курсори. Значи можете на курсор да сложите и картинка, което е едно от нещата, дето ако не го направите точно както трябва, няма да се работи навсякъде. Чакайте да видим сега как се правеше. Първо, в някои браузъри картинката трябва да е от такъв формат. Така. А с други формати не работи. Чакайте да видим с нашия градиент тук какво стана. Не се смейте. Сега това съм почти сигурен, че няма да сработи. Да. Защото тук се задаваха, айде да не губим време, който иска ще си го прочете в интернет как се прави. White Space задава как да ви, най-грубо казано, как ви се пренася текста, като normal е, че се пренася, но wrap е, че не се пренася. И като стигне текста до края на елемента си продължава нататък и вече там има значение overflow какъв е. Само това ли беше? Май нямаме демо за това, добре. Ето, аз ви го направих без. Чакайте сега да видим за White Space. Така, слагаме на параграфа. Имаме ширина 50 пиксела, White Space. Така, сега тук не виждаме какво стана, защото не виждаме параграф. Ето. Това прави White Space No Wrap, иначе сега ще получим един чаршаф надолу. Така, добре. Може би това да е с курсора не ни сработи, тъй като не ни беше правилен формата. Добре. В някои браузъри, за да ви сработи картинката курсор, сте длъжни да посочите алтернативен курсор, който ще се приложи, ако тази картинка по някаква причина не се заради. Защото ако не се заради картинката, няма да се виждате курсора. Така че сте длъжни да посочите алтернативен стил, който да е от тия там системните. Така. Добре. Последният слайд е такъв по-концептуален, който е останал. Сместили. Нещо, което вече вероятно са ви казали, че голямата полза от CSS е, че можете, така да се каже, дистанционно да задавате външния вид на множество HTML документи и да променяте вида им на всички тия документи от едно място. И това може да има само ползи. Първо, по-малко код, по-лесна поддръжка, по-лесна промяна, по-бързо зареждане на страниците и разделяне на структурата от презентацията, от визуализацията, което, т.е. работата на HTML е да носи съдържание, работата на CSS е да задава външен вид и всички са
са щастливи. Нали? Това е смисъла на този слайд. Така, въпроси преди да ви покажа домашните. Всичко ли е ясно? Аз имам Да. преди домашно, може ли в тия отсека да се сложи таблица? Да. Значи в IOC-та сте забелязали, който се е занимавал, че във всеки браузър изглежда различно. Това е една от причините да не се ползва. Или се ползва, но примерно му махаш бордъра. Защото бордъра в някакъв случай е черен, в други случаи е син, в някакъв случай е с rounded corner, в други случаи е без rounded corner. Там и legend, като сложиш вече отгоре, долу, нали, видява се, че е различно. Да. Между другото, само за филсет, новите браузъри, аз съм ги тествал последната задача, работи на 99% всички браузъри, с изключение на Netscape, единствения, който го разширява на цялото положение. Мисля, че е блоков елемент, в другите не е. Разширява го колкото може. Да. Колкото може толкова. А в другите браузъри е силно. Другите браузъри са на 99% еднакви. Аха. Много хубаво, ама смисъл цвета и раундър не са на бордерите еднакъв ли? Аз не съм слагал цвят, просто само стила, който се мисъл бордъра, който е и нали, с тази разлика, които са примерно тези рейнджовете и примерно тия другите неща между браузъри. Много хубаво. В смисъл, едно време съвсем не беше така. Примерно в Internet Explorer филцета беше с rounded corner и thin border. В Firefox беше една тухла, нали, получаваш с сиви бордери. Даже бордерите е така бяха по краищата. Не се събираха както трябва. Нали, всякакви циркове. Други въпрос? Аз имам въпрос. Да. Пак на тази маса беше бяхте посъветвали, като може нали, да пишем на HTML5. Така. Обаче има неща, които могат да се използват, но имат такъв input type, равно на page, което може да се използва. Така. Само, че не се поддържат Да, браузъри. какво се поддържа това? Това правим там, като не се поддържа, не го използват, да ли? Значи, достатъчно е да се поддържа поне на едно място, така че има смисъл да го сложи, защото по спецификация Web стандарта казва, ако тайпа на инпута браузъра не го разпознава, да fallback-ва към type text. Така че ти можеш да сложиш type number, примерно, който браузър поддържа, ще е type number, ще ти дава да ввеждаш числа вътре, даже ще получиш такива две стрелкички за нагоре и надолу, примерно пишеш 5 вътре, натискаш стрелкичките и ти става 6. Това браузър го прави само вече, Chrome. А който браузър не го поддържа, ти имаш нормален текст бомб, вътре пиши и поставя. Добре, други въпрос е за require. Имаше го задължително там в автоматик, само че там в момента браузър. Да. Значи, сега, нали тук целта да се научим какви са възможностите. Също другото нещо, което може да се научим е, като нещо не е във възможностите, как да го направим по друг начин. Това без JavaScript не може да стане друго яче в сайта браузър. Просто JavaScript се прави. Това е целта на HTML5 нещата, да ни спестят работата на JavaScript и цели компоненти нови, нали, които се правят допълнително комплица на HTML. Примерно, нали, нашата фирма това прави, примерно numeric input, който сега той изглежда много по-хубаво от нали, браузърски, естествено. Опс. Ами, да, значи в случаите, когато опираш до нещо, което браузърите не го поддържат, ето ви. Значи, нашата фирма прави такива работи, дето браузърите не ги могат. В Chrome, мисля, че ако направиш input type number, получаваш нещо, което изглежда почти като това. Нали, не е толкова мазно. В другите браузъри получаваш бялото вътре. Така, и ако ти се занимава, това важи за всички домашни и за всички хора. Има някакви неща, които вече може да се правят по модерен нов начин. Ако искате ги правите по него, признаваме го. Ако искате да го направите така, че да работи като хората навсякъде, почвате да чоплите, да гледате как става, как се прави до момента. С JavaScript ли ще бъде, с някакви хакове ли ще бъде,
Или нали, най-често е някакъв по-сложен начин. Това е. Те нещата те са прости, нали, с JavaScript. Но не е задължително да го правим да работи навсякъде, важното е да е стилизирано, структурирано правилно, така както. Да. В смисъл, ако работи в там... Те вече Firefox и Chrome горе-долу се изравниха какво поддържат. И горе. Мисля, че ако работи в тях от хората, се приема. Сега, за някои неща вече искаме... Моля? Да не знаеш, че тази лекция се записва. Да. Сега. Тук... Нали, в съда няма да ходим. Значи, за нещата, които искаме да работят навсякъде, ние ще си казваме там, особено за финални проекти и така нататък. Примерно, за предишни курсове директно си казахме, слагайте, ако искате border radius, не държим да работи в PE8, примерно. Border radius си... Сега, имаше хора, които бяха направили have border radius, have по другия начин, и това беше бонус за тях. В смисъл даваме допълнителни точки за такива неща, дето някой се е потрудил малко повече. Нали? Така че го има и този момент. Някой дигна ли ръка там? Добре. Сега, домашните за другия път, или там не знам за кой път, защото не съм наясно в организацията. Това са някакви задачи от миналия път или поне част от тях, да им нацвъкате бордери. Това ще ви е лесно. Тук Донче, ти ли си правил тази задача? В смисъл, че тук каква е идеята? Взимат картинката, слагат някакъв текст и съставници да нагласят реално, така ли? Добре, значи това е задачата. Принципно на мен тази задача повече ми харесва, защото е по-голяма разправия. Тук, както виждате, имате палинги, марджини, бордери и табличен леаут, за съжаление. Общо взето, това е домашното, което така, как се казва, обуславя или там не знам точната дума на цялата лекция. Сега, тук това честно казвам, ако трябва да се направи HTML по стандартите, малко ще се замисля как точно трябва да бъде. Такова бутона с background или ще трябва да бъде? Ако искаш да направиш CSS3 и градиент. Значи, то лесно става, защото... Отиваш на това и тук само си нацвъкваш цветовете. И казваш копи на това, пейст при тебе и си готов. Така, да, пак въпрос на избор. В крайна сметка, вие ако ги правите тия неща по новия начин, дето не работи навсякъде, вие ще научите повече, защото сега предполагате, че знаете как се слага бекграунд картинка, нали? Обаче това още не го знаете и ще научите нещо допълнително. Така че затова насърчаваме тия по-новите методи, дето не работят навсякъде. Нали, хем може да попитате нещо, после да се заинтересувате и така. Те градиенти само на CSS3 обаче, в смисъл... Въпросът ти не беше много коректно. Значи, те са част от CSS3 спецификацията и работят в Chrome работят, в Firefox последните версии също работят. Само там. Сега, какво означава? Всъщност това, което виждаш тук, общо, значи, забелязваш, че общо взето е едно и също нещо се повтаря няколко пъти, обаче пропъртито е с префикс. Това е защото когато има някакъв веб стандарт е нов или още дори не е финален, браузърите почват да го поддържат обаче с префикс, така че ако се смени спецификацията, да не се сменя поведението на CSS кода. И вече като е финално и браузърите почват да поддържат това последното linear gradient, което нали ще е официалното име на CSS Proper. Това е смисъл от тия. Тоест,
браузърите понякога поддържат само с префикс и чак по-натам с официалното property. Понякога поддържат, в един момент може да поддържат и двете, нали? И така. Понякога, когато се ползват префикси, браузърите понякога даже си го имплементират пропъртито както на тях им изнася и може да има някакви разлики. Сега тук, ако се загледам, мога да видя разлики, може и да няма. В някои случаи, понеже в working групата, която измисля новите стандарти, нали, има представители на браузъри. Понякога се случва някой браузър да го хрумне нещо и да го направи, и после да другите да кажат, това е много яко, и те да го направят също. Въобще всякакви сценарии има, затова понякога и за борда радиуса беше така, и за какво още беше така. Общо взето повечето CSS3, примерно транзишени, това са такива анимации с CSS, с нещо да го завъртиш, примерно, или fade in и fade out на background. Това с тия неща също работят в момента само по този начин, с префикси за различните браузъри. Та така, докъде бяхме до... Та така, това го изпрощете една таблица тук мощна. И така. Сега, последната задача, тя всъщност е по-лесна от тази. Имате няколко картинки, малко текст и пак да наредите layout. Тук идеята е, пак ще имате таблица. Ако искате го направите без таблица. Това лесно става с абсолютно позициониране, ама като не сме го взели. Може да го направите с абсолютно позициониране. Position relative на външния контейнер и position абсолютно всяко нещо, но това всъщност няма да отговаря на темата. Но нищо, вие ако сте направили предишната задача, тази ще ви е лесна. И така, въпроси? Нямате въпроси? Моля? Да, това е задача също. Това е, снимка на слайда от първия слайд в днешната лекция. Ако нямате въпроси, ще се видим другата седмица, вероятно. Дончо? Ела, спрем. Там ще няма скоро, може да има упражнение, ако няма да остане. Така ли? Да, е микрофона. Я го спусти на микрофона, че... Кажи, ако някой иска да остане за упражнение. Така, доколкото